Положиме на една бамбона. Искате ли да се обзаложиме на една бамбона? Искате ли да се обзаложиме на една бамбона? Искате ли да се обзаложиме на една бамбона? Тут ти трябва минимум 1 гигабайт или 1000 мегавата постоянен ток непрекъснато. Тут ти трябва минимум 1 гигабайт или 1000 мегавата постоянен ток непрекъснато. Тут ти трябва минимум 1 гигабайт или 1000 мегавата постоянен ток непрекъснато. Не вярвам да има българин да не иска най-мощния изкуствен интелект да е тука. Не вярвам да има българин да не иска най-мощния изкуствен интелект да е тука. Не вярвам да има българин да не иска най-мощния изкуствен интелект да е тука. Не вярвам да има българин да не иска най-мощния изкуствен интелект да е тука. Аз мисля за държавата.